Здравейте, драги приятели и зрители на уникалните приключения на антилопката Цецко, която стои пред вратите на Ада, както се казва, застанала е там. Нейните приключения са доста интересни, но този път ще се върнем 600 години назад. Дори преди Цецко да притежава своите грузински елегантни боти, с които танцува по своя неповторим начин. Ще се върнем на Казанския фестивал на свободната Талия през 66-та, който всъщност предизвиква изключително интересни събития. Когато през 66-та на този фестивал на свободната Талия са били продадени едни елегантни боти, предназначени за Цецко, Адриан и Роджер от град Смядово, както стоят пред вратата си, разбират, че трябва да предприемат смело пътешествие. Защо? Защото това в тяхната глава се появява и те решават, че е време за път. Какво се появява в тяхната глава е много интересно. Но те разбират, че трябва да се срещнат изключително бързо с ювелира Емануел, който от своя страна да им предостави кратък излет в град Дряново. Разбирайки неотложността на това събитие, те, Емануел и Роджер решават да тръгнат незабавно. Това за тях е изключително важно, като те наемат тази уникална лодка, която да ги води през морето. Виждате, това е едно огромно море, те падат, това е защото има вълни и така. Но въпреки това, те се придвижват лека по лека, знаейки къде точно се намира Емануел. Движейки се натам, те виждат всякакви странни същества. Ето едно от тях и Емануел не е сред тях, а те плуват, защото целта им е бездушния гипсов шадраван, който според техни изчисления се намира някъде тук. Точно зад него има и остров, ето така. Вие не го виждате, нали виждате шадравана, но острова е точно зад него и няма как да го видите. Роджер качи се за малко на лодката, защото ще умреш. Да, ето Роджер, като разбира, че ще умре, се качва на лодката. Адриан е доста как да го кажа, не обръща внимание на такива неща. И те плуват натам. Значи ето тук казахме шадравана. Този Роджер пада, Адриан отдолу му помага да излезе. Може би е време и Адриан да се вози. Така или иначе те се забавляват, но малко преди да стигнат на шадравана, така наречения, както и да го наричаме, той винаги така е наречен, те заспиват. Страхотна дрямка ги поваля и заспиват, което е напълно възможно да провали и цялата тяхна мисия. Никой не може да ги събуди, но тогава се появява самата и изключително забавна и лъчезарна изпълнителка Корнелия. Значи тя веднага започва да
танцува, като танцувайки ги рита и ето по този нейн си начин. Така ги рита. И те се събуждат. Корнелия заспива, а те се качват отново на своята лодка, която е уникална по своята същност. И продължават своето плаване. Ето това са странните същества. Ще ги оставим тук при Корнелия. Корнелия ще танцува. Нейната е лесна. Значи Корнелия забравяме вече и се приближаваме отново към двамата наши герои. Адриан и Роджер от Смядово. Ето виждате, Адриан отново е върху своето, щях да кажа колело, но това е огромна лодка, с която те са решили да преплуват този невероятен морски шир. Един момент. И почти стигайки до гипсовия шадраван, те биват нападнати от невероятния и изключително опасен морски обитател. Хидрата Благовест. Ето. Виждате, той събаря Адриан. Адриан пада, Роджер крещи. Кратка борба. И те разбират всъщност, че хидрата Благовест ги обожава. И се качват на него. Той е малко интересен, но качвайки се на него, те разбират, че е време да подарят своята лодка на Корнелия. Корнелия се качва на лодката, а те, това е лодката, Благовест е някъде тук, Андрей или Адриан, той е двуличен малко и отплават. И стигат, ето това е шадраван. Както виждате, те вече са стигнали до самия остров, на който би трябвало да се срещнат с твърде тайнствения ювелир Емануел. Защо е твърде тайнствен, това никой не знае. Самият той рядко е споделял, дори с мен. Кое е толкова тайнственото му, но да оставим това на страна и да обърнем внимание на това, че те вече са пристигнали на острова. Благовест се отплавал, може би той ще се ожени за Корнелия, защото виждате, че те са изключително приятна двойка млада. И ето нашите герои са вече на острова, където слънцето изгрява. Те заспиват, за да може да се отпочинали, но когато се събуждат, то залязва и те решават да стоят будни до момента, в който изгрее. Но то, когато изгрява, Емануел е заспал, а Адриан, Емануел е това. Емануел той спи постоянно. А Адриан дори не се е събудил. Но както и да, те се... слънцето многократно изгрява и залязва. Това е... Всички знаете, почитатели на този сериал, че това се случва много често. И слънцето изгрява, залязва, Корнелия целува Емануел, нали? И слънцето залязва, а лодката се клатушка самотна в морето, както обича да казва Славейков. И застаналите вече тогава наистина хващат, когато слънцето изгрява, тръгват и виждат самия
ювелир Емануел. Той е ето тук поставен, а около него вали злато. Виждате, златото пада, а той стои ето така. Така не виждате. Това е на острова вече. Емануел е изключително интересен персонаж. Те се представят на него в очакване на своя кратък излет в град Дряново, но Емануел ги убива. Защото всъщност Емануел ювелир има една единствена цел. Да стане глава на Секстинската капела. И така свършва тази тъжна история. Една нова глава от историите на младата антилопка Цецко, която все още стои и не знае какво да прави.